Афра Сарачоğlu, Mert Ramazan Demir, Gülçin Şantırcıoğlu, Emre Altuğ, Beril Pozam, Gözde Kansu, Diren Polatogulları, Ersin Arcı и други. С участието на Шериф Сезер и Четин Текиндор. Оператор Толга Четин. Музика Гюлдияр Танры Дağlı. Сценарист Мехмет Бараш Гюнгер. По романа на доктор Гюлсерен Будайя Джаллу. Режисьор Бурджу Алптекин. Златно момче. Добро утро! Госпожо Шифика, не печете нищо. Госпожа Асуман ще закусва геврек. Иво, мини през фурната, като купуваш вестник. Госпожо Султан, слушайте ме. После всичко претупвате. Какво съм претупала, господин Летиф? Снощи госпожа Асуман и господин Фуат гледаха телевизия. Разтребете хола. Госпожа Гюлгюн е пак на диета. Закуската й включва това. От Газиантеп дойде Мененгич. Пригответе кафе на Агата с него. Сиренето в мех за господин Орхан да стои далеч от госпожа Ифакат. Миришало й. Чули ме, Карлос? Чух много добре. Разбрали? Той не познава това сирене. Внимавайте.
Господин Ферит се прибра късно. Пригответе водата му с лимон. Ясно, господин Лятиф. Излизам, за да успея. Госпожо Султан, на кого говоря? Хайде, свършвайте с закуската. Всички на работа. Хайде, бързо, бързо! С Карлос ще оправим горе. Диджле, погрижи се за брат си. Няма нужда, не се тревожи за сина си. Млез. Ага, аз ли закъснях? Вече си облечен. Не, Лятиф. Като старееш, вече не ти се ослажда сънят. Бива ли така? Кой е остарял? Каквото и да говориш, с единия крак съм в гроба. Господ здраве да ти дава, ага. Ще се радваме на живота още дълго. Много неща преживях, Лятиф, загубих син. Какво още? Още не съм видял сговор и мир в семейството. Това. Доведете момичето бързо. Слушам, комисар. Елате и вие, госпожо. О, Боже! Какво е това, Лятиф? Какво търси полиция тук рано-рано? Полиция ли? Веднага ще разбера. Комисар, има някаква грешка, моля ви. Господин Лятиф. Лъжат, господин комисар. Опитват се да печелят време. Айсу, дъще! Жената твърди, че господин Ферит отвлякал дъщеря й. Какво?
Комисар, как може да допуснете? Дъщеря ми изпрати съобщение. Не я крийте вътре. Тя е още малка, моля ви. Веднага събуди брат си. Какво чакате, комисар? Нахлуйте вътре. Тогава аз ще вляза. Абидин, ставай, Абидин, събуди се. Какво има? Колко е часът? Долу има полиция. Каква полиция? Някаква жена казва, че дъщеря й е вътре. Снощи господин Ферит пак ли доведе момиче? Не, къде ти? Едва се държеше на крака, сложи го да си легне. Какво момиче? Горкони, момичето било малко. Какво говориш? Господин Нурхан, госпожо Гюлгюн. Господин Нурхан. Какво си се развикал още в зори? Господин Ферит, една жена дойде с полиция. Оплаква се от господин Ферит. Какво? Гюлгюн, чакай тук. Татко се е събудил. Асуман, какво става толкова рано? Скъпи, брат ти пак е забъркал нещо. Ох, Асуман. Наоколо има полиция. Стига. Дъщеря ми е вътре. Защо ме гледате? Влезте и я изведете. Тя е тук, знам много добре. Госпожо, успокойте се. Господин Нурхан, може ли да говорим с господин Ферит? Господин комисар, как може да нахлувате без да имате доказателства? Да разберем каква е работата. Дъщеря ми изпрати съобщение. Държал я на сила. Писала го под натиск. Ето, вижте. Стига! От кога нахлувате безцеремонно в дома на човек от Антеп? Каква е тази врява? Господин Халис, почитания. Извинявайте, но обвиненията са сериозни. Аз за това дойдох. Господин Халис, господине, внукът ви е отвлякал дъщеря ми, а тя е още малка. Мъкни! Как смееш да очерняш внука ми? Господин Ферит. Ферит? А? Какво има? За закуска ли закъснях? Какво става? Ти коя си? Какво си направил, момче? Лети в кълна се, виждаме за първи път. Не казвай на дядо. Долу има полиция. Агата ме прати. Какво? Каква полиция? Защо? Майка й се оплакала. Майка или? Какво става, Лятив? Остани тук. Мама! Айсо! Мамо! Мамо! Дъще! Казах ви, че е вътре, нали? Ох, дъще! Господин Халис, кажете ми сега. Кой кого очерня, а? Каква работа има дъщеря ми вътре? Ще подам оплакване. Срещу всички. Добре. Ще вземем показания от дъщеря ви в участъка. Ще установим фактите и ще дадем ход на жалбата ви. Айсо, кажи, дъще. Направи ли ти нещо този мръсник? Не се бой, полицията е тук, дъще. Кажи ми. Оправи кашата. Извикай Ферит. Тръгват си, но баща ти е тук. Да проверя.
Няма никой, пълна тишина. Скъпи, дали да не поразпиташ? Стига глупости, Асуман. Питай за закуската. Стана време. Така ще разберем колко е сериозно. Имаш право. Госпожо Шефика. Госпожо Шефика, там ли сте? Слушам ви, господин Фуат. Ами, закуската. Да попитам за закуската. Да попитам за закуската. Дядо слиза ли? Господин Латиф не ни уведоми, но масата е готова. Добре, благодаря. Аз се приготвям. Да не закъсняваме. Има ли новини, господин Латиф? Агата почива в стаята си. Нареди да закусите. Загубихме апетит. Сякаш си нямаме други грижи. Не разбирам на какво разчита това момче. Господин Ферит се изненада, като я видя. Изглежда не я познаваше. Не е ясно с какви си ляга. Като не си удържаш нагона, изнеси се, нали така? Стига и Факат. И без това сме напрегнати. Някакви вести от Орхан? Идва насам, но Агата го вика в стаята си. Дойдоха. Ферит, сине, добре ли си? Някой няма ли да ми каже нещо? После. И излез от стаята. Ще спя. Халис така е много ядосан. Не слезе на закуска. Извикал господин Орхан при себе си. Ще му съобщи наказанието ми. Сигурно ще ме пратят в чужбина. Не говори така, ти наскоро се върна. Да правят каквото искат. Казвам им, не я познавам, нямам нищо общо. Не вярват. Седно, почивай си. Ако чуе нещо, ще ти кажа, става ли? Не ме събуждай. Добре. Като към син нямам упрек към теб. Но като баща не ставаше за нищо. Поискахте да го пратим в чужбина. Мислех, че ще се изучи, ще поеме фирмата. Резултатът е на лице. Всяка седмица нов срам. Името ни стана за смях в знайни и незнайни телевизионни програми. На толкова години съм, досега не съм имал работа с полицията. Извинявай, татко, съжалявам. Но и Абидин е свидетел. Може би някой му е устроил капан. Защо на Фуат не му устройват капан? Много жалко и за вас, и за всичките ми усилия. Колко пъти ви предупреждавах? Дръжте момчето изкъсо. Кой да слуша? Моля те, татко. Стига! Дойде време да му се сложи юздата. Има един начин. Преди момичето да ни се натрапи, Ферит незабавно ще се ожени. Но, татко... Категоричен съм. Говори си Факат. Намерете му невеста от Антеп.
Не упорствай. Дядо ти е прав. Казваш, че е капан, но тук нахлу полиция. Станахме за смях. Мамо, говориш глупости. Отивам в чужбина и дядо няма да ме види. Няма да се женя. Този път нямам вина. Тя е влязла тайно в стаята. Защо никой не ми вярва? Ще откача. Защото не се чуваш какво говориш. Как така непознато момиче ще влезе тайно в стаята ти? Кажи ми. Има си начин. Колко пъти съм водил момичета? Кой разбра? Ти какво ще си забъркал? Нищо. Нищо или нещо? Дядо ти е взел решение. Казваше, че вече ти е време. Ти ускори нещата. Браво на теб. Мамо, аз за себе си не мога да се грижа. Знаеш как завърших училище? Как ще се женя по волята на дядо? Ще се осъзнаеш ли? Поне ти не дей. Ще се побъркам. Мамо, с Пелин дори не гледаме филми, в които някой се жени. Сега какво да й кажа? Пело, искаш ли да извършим лудост? Хайде да се оженим. А? Така ли да й кажа? Говори с татко да прекрати това. А? Няма да се жениш за Пелин. Не се тревожи. Как така? Дядо ти иска булка от тантем. Какво? Сейран, нямаш ли работа, дъще? Ела да ми помогнеш. Идва, мамо. Земята вече не ражда. Така ли беше едно време? Така беше. Земята и водата са същите. На времето имаше работници. Къде са сега? Избягаха в града. И аз това казвам. Земята вече е бреме. Остави чая. Остави го! Имам ли избор да не продавам? Да не ми е родила син? Всичко разпродаваш. Нищо не остана. Много пари харчиш за момичетата. Лело, не. Лесна работа не става само с хубост. Виж я. Гледай, взеха я заради хубостта, а само ме излага пред хората. Без теб гост не можем да посрещнем вкъщи. Вземи чашата. Аз да не съм имала учител. Ще се учи от хората. Толкова учители им не е каква полза, а? Пак кукуват вкъщи. Не ми е работа, но не мога да мълча. Кизъм, кажи да на сина на Мухарем ефенди. Лело, какво говориш? Не може. Няма да се сватосвам с такъв човек. Като са построили 2-3 сгради и се мислят за богати. Някога не смееха сол да ми поискат, сега ще искат момиче майната им. Ай, стига! Били сме кукували вкъщи. Ти първо виж себе си. Какво има? Леле се е наумила да те омъжи. А после аз съм наред. Да ме омъжи, за Бога. Так му ще направи едно добро, ще се махна. Голямо избавление. А мама, например, тя как се е спасила? Какво за майка ви? Няма нищо. На дъщеря ти се приискал съпруг. Боже, Боже. Аз мечтая за нещо истинско. Не храня илюзии за училище. Мъквайте. Ще си изпросите боя. Всички ще го отнесем. Ще излезе баща ви. Говорете каквото си искате. Суна, хайде направи кафе. Сейран, ти закуси. После ще измием чиниите. Не ми се ядат огриски. Дъще, не дай така. Не е срамно. Не закусваш и виж как си пребледняла.
С хляб ли ще гризеш всеки път? Зарежия, мамо, не е като нас. Много знайка. Да яде отрова. Глезла. Суна, върши си работата. Внимавай как говориш с кака си. Ще донесе останалото, да не се ядосва баща ви. Сейран, няма нужда да идваш. Останаха 2-3 чинии. Къде е кафето? Суна го прави, ага. Добре, ела. Последвай ме. Тичай! До вечера се подгответе. Ще имаме гости. Боже, откъде се взеха изведнъж? Ще дойде купувач за нивата Лело. Да дойде. Да каже колко ще плати, да чуем, нали? Есме, ела тук. Вземи тези пари. Много са ви. Вземи. Заведи момичетата на пазар. Кой ден е днес? Кой ден? Четвъртък. Щяхте да пропуснете пазара. Глупачки. Отворили са нов магазин на чаршията. Скъп Марков. Заведи ги там да пробват всички рокли. Всички да видят хубостта им. Всички. Разбрали? Но чуй, на всички ще намерите дефект. На всички. Не купувайте. Добре, ага. Добре, хайде. Лъсни ми обувките. С нощи в курешка ли стъпих, в фашкия ли, не знам. Да, слушам. Есме, ела тук. С кафето ни поднеси от чоколада с фъстъци. Добре, Лелю. Изпрати шоколаднаха ли сега, нали? Всичко, което нареди, го пратихме. Добре, добре. Татко вече го забравиха, но Калиса ага се държи. Голям човек. Признавам го. Не бива да късаме връзка с него. Не бива, не бива. Колко пъти сме го канели, не ни е оказвал чест. Последно чух, че е доста болен. Така било, така било. Лело. Никой не е венчан за този свят. Синове и внуци ще изядат паричките му. Жалко. Какво им се е дояло? Шоколад с кафето. От него мога да хапна. Ако Леля ти разбере, ще те убие. И аз ще хапна. Ако вземем нов шоколад, няма да разбере. Права е. Тя се стиска само за малкото. Добре, хайде, не се бавете. Баща ви каза, излезте и се разходете. Няма да имаш проблеми. Ще изберем кротко момиче, което ще си стои вкъщи. А ти ще си живееш живота. Ще се забавляваш. Ако ти се роди син, дядо ти ще остави всички ни на мира. Всичко ще е по-старому. Аз ти обещавам. Чуваш ли се какво говориш? Вие да не сте болни, а? Очаквате да сведа глава пред дядо и да кажа, слушам ли? Ами нямаш друг избор. Не си правете илюзии. Ако дядо не ме прати в Америка, сам ще замина. Лесно ти беше. Съвсем си забравил как е тук, сине. Там е илюзия, тук е истината.
Без кредитните карти в джоба си не можеш да смениш дори и града. Така ще поставиш и баща си в трудно положение. Ще бъда нещастен. Нещастен. Не ви ли пука за моя живот? Ферит, не дойдох тук, за да те убедя. Дойдох, за да ти кажа. Излез да подишеш въздух. Помисли, защо се стигна до тук. Как е влязла? Изобщо не помня. Бяло петно. Да не съм станал сумнамбул. Не, братле. Ти не можеше да ходиш какъв сумнамбул. Сутринта не се събуди от обрявата. Кой я вкара в стаята ми? Добре, почакай, ще разплетем загадката спокойно. Ако е влязла сама, има един начин. Знаят го 3-4 мацки. Или по-точно 300-400. Не преувеличавай. Добре. Все едно. Вярвам в правосъдието. За първи път съм невинен. Истината ще излезе наяве. Разбира се, ще излезе. Но според теб, преди или след сватбата? Съжалявам, че ти разказах. Сякаш няма да разберем. Господин Летив е започнал подготовката. Ще се побъркам. Това зелено ще ти отива. Колко пъти си я обличала? Не много, в миналия месец последно. Някой ще си спомни. Виж, тази не е обличана, стои с етикета. А ти облечи тази. Не може. Ти по-добре знаеш, Лелю, но нека облече нещо по-семпло. Нямам думи, како. Това ли мислиш наистина? Лъкни. Суна е права. Облечи тази. Есме. Заповядай, Лелю, донесох. Тези стават. Докато двете зяпат по магазините, отбий се при шивача. Да ти отреже парче евтин плат, да го опакова и го сложете в турбите. Да ви видят, че носите покупки. Айде по-бързо, вървете и се връщайте, да се подготвим за вечерта. Добре, Лелю. Добре дошли, госпожо Есме. Добре заварила. Добре дошла, како? Заповядайте. Няма ли да влезете? Заповядайте. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Да вземем ли от тези на връщане? Како? Веднага се връщам. Престани. Ти престани. Ще го видя за 5 минути. Кажи, че съм при шивача. Чакай. Имаш ли достатъчно турби? Ами да, те си стигат. Момичета? Идвам, мамо. Къде отиде Зира? При шивача да вземе плат. Добре. Ние ще продължим. На връщане ще разгледаме. Благодаря. Сполайте.
Ало? Да, слушам. Какво говориш? Имало е и други случаи? Боже, Боже! Добре, братле. Ясно? Разбрах. Много благодаря. До чуване. Всичко добро. Лека работа. Добре дошли. Господин Ферит. Ферит. Влизам под душа. Какво има? Майката на момичето Какво научи? чистила в дома на Пелин. Как така? Кълна си. Добре. Изчакай в колата, сега идвам. Ще съобщи на господин Нурхан. Не му казвай. Нека първо аз да говоря с Пелин, после ще му кажа. Разбра ли? Добре, айде. Почакай ме, сега идвам. Не си тръгвай. Време е за душ. Пускам го. Къде се губиш? Так му идвам. Много ми липсваше. Добре, че сестра ти да се виждаме. Какво общо има тя? Аз дойдох. Не ли изведохте да я огледат? Дръж се прилично. Лъжа ли е? Не обикаляте ли по магазините за 2 парчета плат? Трудно харесва. Особено мама нищо не харесва. Така не си търси съпруг. Че лошо ли е? Да се омъжи, за да дойде нашия ред. Ти си се побъркал. Първо ще влезем в университета. Двамата. Добре. Ужас. Щях да нося учебника с чертежи. Забравих. Като каза изпит. Ама че си Юсуф. Добре. Трябва да тръгвам. Стига глупости. Толкова бързо ли? Добре. Като донесеш учебника утре, ще намеря начин да изляза. Наистина ли? Глупак. Да не си посмял втори път. Госпожо Есме, заповядайте, ще ни е приятно. Добре, уморихме се. Дъще, ти върви да разгледаш. Аз ще пия на едно кафе. Добре заварила. От тук, моля. Тук ли? Да, настанете се. Бре, нов е. Какво да е кафето ви? Ами моето да е без захар. Бога ми, обикаляме от магазин на магазин. Как ме болят краката. След като поръчаш кафето, донеси на госпожа Есме от новите модели обувки. Докато пие кафе, да ги пробва. Много са удобни. Не, няма нужда. Суна да разгледа каквото й харесва. Какво толкова? Момичетата ще обслужат. Вие ще пробвате обувки, докато пиете кафе. Добре тогава. И това е готово. Нещо друго ще желаете? Не. Може ли да ги опаковате по-отделно? Отделно ли? Ще платя опаковката. Не ми трябва турбичка. Благодаря. Нямах това предвид. Благодаря.
Сейран, ела. Аз гледах чехлите. Здравейте, добре дошли. Какво да ви предложим? Лека работа, благодаря. Къде е сестра ми? Там разглежда дрехите. Как ми стои? Изобщо не ми харесва. Как така? От най-хубавите ни модели. Ами тогава вие си ги купете. И тези в ръцете ви не струват. Да не ги пробва. Благодаря. Како? Много ти отива. И си много красива. Знам. Разстроих се, ще се прооблека. Мамо, да тръгваме. Имаме спешна работа. Хайде. Госпожо Есме, мога да изпратя в конака нещата, които харесахте. И на госпожа Асуна. Тя не е сигурна. Да си вървим. Да, честно казано. И аз не можах да реша. Отказвам се. Може ли една обувалка? И един чай. Да. Умът ми не го побира. Пише ти. Докато е почиствала, ни е подслушвала. Разбрала е как се влиза в къщата. Тъпачка. Чуди се защо не се обажда от няколко дни. Миличък, извинявай много. Ти не си виновна. Хората са полудели. Не знаят какво правят. Дядо ти ще ти прости ли? Поне като те жени, да ти позволи да се ожениш за някой по твоя избор. Нали така? Стига глупости. Добре, ако трябва, ще свидетелствам. Повярвай, още не знам. Проблемът ще се реши някак, но дядо дърпа конците. Не знам какво ще направи. Щом толкова държи на булка от Антеп, ще се преселя в Антеп. Какво пък? Стига глупости. Напрегнато е. Ще изчезвам. Нищо не правихме. Утре ще дойда. Обещавам. Чули? Айде, бай. У кого са платовете? У мен. Занеси ги на леля ти. Другото ще го оставим в кухнята. Добре. Дъще, имаше магданоси и копър някъде, бяха влажни, да не стоят в торбата. Не, тук са, мамо. А какво е станало с другата? Пробила ли се е? Добре, че не се проби по пътя. Дай да видя. Вътре има картофи и лук. Натежали са. Извади ги, да не те види леля Хатуч. Ами да ме види, мамо. Сейран, вече се срамува, мамо. Станахме лъжци, за да си мислят, че харчим пари. Не говори така. Бедняци ли да изглеждаме пред хората? Не сме, мамо, не сме. Татко харчи пари за себе си и за гостите си, а ние ядем огриски. Браво! Млъкни за Бога, млъкни. Какво правите тук? Какво се мотаете? Нищо, лелю. Изпразвахме турбите. Захванахте се за работа без да се прооблечете ли? Не ме карайте да повтарям по 100 пъти. Веднага ще се преоблечем. Хайде, прооблечете се. Започвайте да готвите, стана вечер. Цена! Всичко губи цена, но не и земята. Че държи цена, държи, но много е скъпо. Боже... Не бъркай за мага с тези, които продават от нужда. Земите трябва да се обработват, да дават плод. Ако стоят празни, кой ще има полза? Добър апетит. Благодаря. Добре, разбрахме се. Разбрахме ли се? Да. Честито да ни е, честито. Айде. Да донесат ли десерт? Да го донесат. Да се подсладим. Да. Айде. Хайде, момичета, вечеряйте.
Да ми кажеш? Не, няма да ги продавам. Михали сега ги искаше, но му отказах. Извадих късмет. Толкова неща са останали. Ето, това не е пипнато, вземи. Момент, да има за мама. Добре, де ще й дадем от това. Мамо, ела. Ето ме, идвам. Вие ми се свят от глад. Ето. Вземи от това. Вземи. Благодаря, дъще. Добър апетит. Деца, моля ви, не се отчаивайте. Другия път ще се получи. Искахме да ви зарадваме с хубава новина, извинете. Но поне проблемът с Ферит е решен. Спокойно. Това е божа работа. Но... как така проблемът с Ферит се реши? Татко каза, че жената е оттеглила обвинението си. Момичето много се изплаши. Притесни се да не стане обществено достояние и да се разбере за играта. Може и в затвора да влезе. Жалко. Хората правят какво ли не за пари. Жал ми е за момичето. Спокойно, татко. Проблемът е решен. Поне стана повод за нещо хубаво. И факат, има ли новини от родния край? Има ли подходящи кандидатки? Ага, изпратих вест. Ако разрешиш, утре ще замина за Антеп да ги видя лично. За къде си се разбързала и факат? От кога преди да съм приключил, някой си позволява да вземе думата? Осъзнайте се. Татко, моля те, ако се налага, Пелин ще свидетелства. Проблемът е решен. Стига! За кой път? Загуби доверието ми. Няма да се откаже. Няма връщане назад. Щом казва, че ще се ожениш, край. Татко, Ферит. Влез. Кафето ви, госпожо. Благодаря, султан. Ела. Да ви е сладко. Благодаря. Оправи багажа ми. Утре заминавам за Антеп. Веднага. Агата, изпрати ли вест? Нали чу какво каза? Боже, госпожа Гилгюн си ядоса. Султан, докато ме няма, ще следиш нещата. Не искам редът да се нарушава. Ще ме информираш за всичко, което става тук. Не се тревожете. Докато Агата е с нас, никой не може да наруши реда ви. Докато Агата е с нас...
Госпожо, удобно ли е? Госпожо Ифакат, удобно ли е? Кажете. Агата има силни болки. Изпрати ме да ви повикам. Идвам. По това време? Твоя работа ли е? Не иска друг да го вижда в това положение. Не е за първи път. Това започва да ме притеснява. Орхан, не ме бъркай с съпругата си. Ще съжаляваш за казаното. Хайде, жена ти да не се събуди. Влез. Ела, Ифакат. Как сте, ага? Летив, благодаря ти. Свободен си. Благодаря. Няма нужда да се събличаш. Ще настинеш. Добре, ага. Лека нощ. Не дей, скъпа. Какво правиш? Не плачи, скъпа. Скъпа. Любима? Не плачи. Защо плачеш? Тези лекарства те изтощиха. Те влияят и на психиката. Пак ще опитаме. Млади сме. Нищо няма да се промени, Фуад. Ще се промени. Ще видиш. Скоро ще прегърнем сина си. Не, няма. Явно сега не е моментът. Не, няма да успеем. Лекарят каза, че кистите в яйчниците са нараснали. Трябва да ги премахнем. Добре, ако ще помогне, нека те оперира. Не, каза ми, че ще махнат яйчниците. Няма как. Глупости. Добре. Ще отидем при друг лекар.
Само не искам да се отчаиваш. Няма да позволя на никого да ти навреди. Много те обичам. И аз много те обичам. От колко време не си била в Антеп? С теб времето минава неусетно. Нямам представа. Остави. Сутринта Лятив ще оправи, не се натоварвай. Я ми кажи, липсва ли ти родният край? Разбира се. Лятив е купил билет. Ясно е кои сме. Трябва да е подходяща за семейството. Не се съмнява, Яга. Провери всичко, огледай я от всякъде. Прецени я, ти знаеш, както е по нашите традиции, така да няма някой недостатък, нека да се хареса на внука. Това провери. Не се тревожи, Яга. Лека нощ. Къде е Ифакат? Не съм я виждал, не е слязла. Султан, може да не е станала. Провери бързо. Няма нужда. Госпожата тръгна рано сутринта. В момента е в самолета. Заповядайте. Приятна закуска. Орхан, отмени ангажиментите си, заминавате за Антеп. Добре, татко. Ферит, да не би да възразяваш. Не, дядо. Откъде ти хрумна? Както наредиш? Браво. Време е да се вразумиш. Мамо, моля те, само за 1 час. Ще направя каквото искаш, моля те. Дъще, по пътя може някой да те види. Не става, няма как. Мамо, ще ми даде учебници. Учебници и ще се върна бързо. Дилян не може ли да ти ги донесе? Тя е водила записки за мен, постарала се е. Да я карам да ми ги донесе ли? Не е ли нахално? Да ще чуй ме. Губиш си времето. Татко ти не позволява да учиш, но позволи да се явя на изпита. Не можа да откаже на директора за това. Ако не беше жена, щеше да изхвърли през вратата, но не можа. Добре де, госпожа Емине ще говори с него. Не се знае, мамо. Аз ще се подготвя. Моля те, моля те. Мамо, разреши. Жал ми е, виж как ти се моли. Добре, може. След като баща ти излезе, веднага ще отидеш и ти давам само час. Мамо, обещавам, няма да закъснявам. Но първо си свърши работата. Добре. Сега ще свърши всичко. Браво. Кой ли е сега? Кой е? Кой ли е? Дали? Не, Юсуф.
Не е издържал и е дошъл. Како? Не се казва Юсуф? А Дилян? Дилян, да. Какво става? Стига чука! О, Боже мой! Какво? Ага, извини ме, не знаех, че си у дома. Търся госпожа Хатуч. Лелю! Какво става, Заиде? Важно е. Отнася се за момичетата. Хайде. Кажи, де. Снахата на Орхан е тук, заради малкия внук. Жено? Тук не се говори за това. Влизай. Суна ще направи кафе. Поговорете. Хайде. Боже! Накъде да хвана сега? Так му се чудех, къде си? Заминавай в кухнята. Ако някой те види, ще си каже, че си нахална. Мамо, наистина ли са дошли за мен, за внука на Корхан? Няма по-добра от теб, Фантеп. Айде, не се навъртей тук. Неудобно е. Момент! Сестрички, страхотна си. Ако горе спокойно изчезвам. Да, спокойно е. Серан, молитвите ми са чути. Како? Ти май си решена да ме оставиш сама, а? Да стана снаха в семейство Корхан и веднага ще те взема. Да. Само като прекрачиш прага, ще ме забравиш. Няма. Само за да ти докажа, че не си права, няма да те забравя. И какво съм ти казала? И питаш. Искала съм да се омъжа. В кой век живеем? Ето, видя ли? Явно ми е писано да стана Суна Корхан. Боже, дано се случи, дано. Добре, ще тръгвам. Ще ме покриеш, нали? Юсуф ме чака. Добре, никой няма да забележи. Аз съм в главната роля. Глупачка. И не се обнадеждавай. Като се върне, ще поговорим. Много те обичам. А ще мислиш за женитбата, нали? Дойдох тук, за да забравя. Не ми говори. Но ти мислиш за това. Ако ще е брак по документи, за мен няма значение. Но ако смяташ да се разделим, тогава... И аз се разплачи. Започна да драматизираш. Имам много проблеми. Не ми е до теб. Добре, нищо не съм казала. Ако исках, щях да ти кажа, имам уста. Добре, да е спокойно. Наистина си изнервен. Браво! Невероятно откритие. Дали друга щеше да приеме ставащото така? Цени ме повече. Какво искаш от мен? Да ти съчувствам и да ти изпея някоя песен ли? Не се знае. Може някой ден да го направиш? Ролите озвучиха артистите: Яница Маслинкова, Таня Димитрова, Васил Бинев, Илиян Пенев, Станислав Димитров. Преводач Десислава Манова. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиалинк.